Играем пак Roblox, Among Us. Сега влизаме в някаква игра. Сега в тази ще влезем, че има повече хора. Така, сега докато започва играта, ви напомням да се абонирате и да лайквате. С камбанка да се абонирате и да лайкнете това видео. Така, аз съм зелен. Правят си настройки. Така. Еми аз викам, кой искам да започваме, ама не става. Така, пиша старт. Моля. Да не стане. Не чакам. Да, ще се падне този път импостър. Аз между другото играх още игри след като свържих това видео и ми се паднаха в двете поредни игри, бях импостър. Баш като спрях да снимам. Дано днеска ми се падне, че съм импостър. Днеска може да изиграя 3 игри, защото миналия път имах 3 гледания и 0 лайка. Зле е положението. Сега. Моля. Не. Чакайте, че не мога. Така. Така. Аз мога да използвам вентовете ми. Супер. Добре. Така, ще направя тук таска. Бавни... стига бе, човек. Моля. Те не минаха 15 секунди и убиха някой. Това е ужас. Това според мен е селф-репорт. Това е чист селф-репорт, брат. Не може да... What the fuck, какво става, бе? Blue, do you mind? Repeat next round, please. My screen is full. Pink. But skip. Добре, скипна. Okay, skip. It's not self. Maybe she didn't see the body. Because it's stuck. Може да, може да не е видяла, смисъл, може да не е селф-репорт, може наистина да не е видяла тялото, защото, какво беше так, май се заклешило, не знам, на английски много. Да, скипнахме. Така, сега отиваме в... Къде отивам? О, не. Лампите се каснаха. Така. Ще възползвам. Не. Добре бе. Така, електрикъл. Тук... имам бе защо. Аз не съм видял. Имам в електрикъл таск. Сега отиваме в storage, мисля. Или не? Не, в communications. Аз там си имам таск. Така. Готово. О, не. Това е най-гадното, защото най-много време бави и може да те убият. И сега като пуснаха... Ужас. Ох, страх ме. Оксиджен... Моля? Какво? Абе, хора, нямаме въздух. Не! Бързо. Защо никой не прави таскове, бе? Хора, ще умрем. О, добре. Upper engine. Не се ще покажа къде. Ето тук. Ето тази стаичка. Там за какво такова? Each rose. Искам да разбера, защото все пак
Graces for me. She was fucking the Audrey. Така, and she keeps on going back to the same task. Окей, добре. Това вече е подозрително. Да ходи на един и същи таск. Така. It's just dump. Те си мислят, че тя просто е зле. Read yellow pam. Добре, пишат си нещо в чата. Надявам се синия синя да не лъжи, защото аз гласувах за Роуз. И да. Супер, те сиви не се виждат. Като е казал Роуз и това дете аз гласувах. Тия не знаят цветовете. Роуз е такова светло-розово, нали, като роза. Да, знам. Добре. Сега, вече си направя таска. Няма, може да си го направя, защото те веднага пуснаха това. Добре, отивам в реактор да си направя тасковете. Добре, нормално. Брат, не може през 5 секунди всички... Какво са ви? Ще гласувам за това, честно казвам. Защото ме дразни. Пише му какво? Сега ще напиша да гласуваме за този светло-розови, защото It's blue, vote and you see that... бега от тук, бе. Той е blue, защото и каза, че... Бе, това няма го прочета. In the other game he accused me. I didn't do. Ами, то синя, защо пък псува? Защо... Той си е дъсъл, значи може и Розовия да говори някаква истина. Тук някакви глупости правя. Vote for blue so he can see. Okay, so you're saying it because I told people to keep an eye. Този синя е казал хората да наглеждат, нали, да... защото може да импостър и... Ами, не знам, един написа скип, аз не видях, но ние гласувахме за Роуз, защото е супер дразнеща. Моля! Стига, бе, как не е... Значи е синя. О, не. О, не. Страх ме. Имам чувство, че ме убият. Не! Това жълтия... Не знам защо така. Не. Брат! Аз не мога да си направя два таска, бе. Това е много дразнещо. Това си решава от това. Аз не съм бил там, така че... Не знам. Сега да гласувам ли за синия? Ама не, аз нямам доказателства, просто... Защо пък да казва, че розови? Не мога да разбера. Ами аз гласувам за синия. Какво скип ти види? Защото синия обвиняваше Роуз. Светло-розови, защото... И аз не знам защо. Може би светло-розовата го е разпозна... В смисъл, нали, помислял, че е импостър и той затова, нали, обедини всички да гласуват за нея и се оказа, че не е импостър. Аз просто каквото пише в чата, по това, нали, действах и мислих, нали. Затова аз гласувам за него, то не се вижда, че аз съм гласувал. Тук си гласуват, никой не гласува за мен, аз съм с червеното. Мисъл, зеления, нали? Тъмно зеления.
Ми то не е така, ако си скипваме всеки рунд и убиват по един човек, ние ще загубим. Що минах от тук, не знам. Айде с моето животинче си ходим. Сега отиваме... Брат, не, няма да ходя там. В електрикъл няма да ходя, в смисъл, сори. Ама не. Ара бе. Не, никакъв шанс. Верно ли? Има някой на камерите. О, фак. О, не. Брат, махам се това. Така, червения. Червения. Kill and vented. Orange respawn. Watch me scan. Yeah. Right, I was about to... не, бега тук, бе, брат. Не. Нямаше това да сканира. Това заключи даже вратата. Брат, не. Ред. Той е импостъра. На бас ще сега червения ще гласува за мен. На бас. Аз съм сигурен. Защото по принцип импостерите гласуват за този, който ги е насъскал. Но Watch Me Scan, ма няма да гледам, защото сега излизаш. Сори, аз вече гласувах. Най-така ми изглеждаше. Сега ако се окаже, че Крилмейт ще... такова. Да! Мали, добре, много съм добър. Yes, бе, човек. О, фак. О, не, защо станахме? Толкова малко хора страхме. Страхме много. Не. Така, моля те само да не е синя. Аз не мисля по принцип. Добре. Shirts. Can use the... Добре. Аз си... Хора, правете си тасковете, аз няма какво да правя. В смисъл... О, не. О, фак, страх ме. Не. Кой да е? Добре, аз мисля, че оранжевия. Моля? Той също трябва да убие някой от нас. И да. Не.
О, фък. Жълтия е. Не. Ма той се ще убие някой. Ма, сега жълтия ще убие оранжевия на бас. И загубим. Аз съм сигурен, че е жълтия. Ма на 100% съм сигурен. Сега не ми дава. Да, брат. Моля. Оранжевия е бил. Да, всъщност аз не го гласувах. Еми не, това е... Аз си знаех, човек. Аз се питам сега жълтия защо скипна, защото ако беше гласил за оранжевия, ще ме победим. Гати, с какви просто хора играя, не знам. Ужасти съм много зле. Sorry guys, I'm still... You ask you some shit instead quietly to the... I'm seeing you. Добре, айде да скипваме. Тоест да почваме, че... Ай, сега съм импостър. Моля за игра. Айде, импостър. Фак. И поне не съм такъв нормален импостър. Мога да гледам кой е жив, кой не е жив. Брат, защо? Защо? Оф, гласуваме за Сивия. Как беше си вклей? Браун is important. Майка, моля! Аз ще рапортна чичитва. Майка, брат, не може, бега тук, бе. Мисли си той, че светло синя, после си мисли, че... Кой беше там? Не. Ето да излиза, че ми писна от него. Сега той нарочно ще ни бави и няма гласува. Егат. Ами такива просто трябва да... Аз не знам какво да празни, обаче такива просто ги гоним веднага. Защото са супер досадни. То гледа, не могат да се поберат толкова. Аз не чуеш импостър, после искам го изгоним, защото е досадно. И не е импостър, ама защо троли? Ясно, че не е импостър. Добре, аз отивам в Медбей. Опа. Така. Не. Тут трябва да чакай. Чакай в админ. Або не, то админ е тук. Опа. Обърках се. Това е security, аз така се бъркам. Оф. Къде беше админ? Ето го тук. Сега ти се обърка. Няма ти оправям светлини, отивам си да в медбея да си взема тия капсулките или какво се правят. Брат, жълтия.
Не. Разкарай се. Не. Ама как? Брат, айде, аре на басче. Ай сега да видим кой гласува за мен. Кой гласува? Аз го видях как го уби, не може да ме убие мен, защото е тъп. И убива пред другите. Айде да не ми се прави интересно. Тия ще гласувате за мен с каква полука. Какъв си репорт, брат? Той беше... не ми занимава с такива хора, не знам. Добре. Така. Аз тук мога ли го направя това? Не мога. Добре. Така, сега... Тук ли бе, брат? Не, да. Така... Няма да ходя тук. Така... Къде се японство? Какво беше? Navigation? Аз тук имам таск, ще играя. Правиха светлините, супер. Weapons къде беше? Тук. Не. Сега представете ли си същия таск да трябва да ходя в електрика? Обаче мога смет, май ще трябва да го направя. Админ. Добре, това е... Окей, админ е най-сейф стаята. Мисля. Защото... Да. И това... Къде беше, дето имаше камера. Тук да гледат камерите. Ма забравих как се каже това. Сори, ама... Що не мога да... Ще прави тук, бе. Какво спреш от тази, бе, брат? Не знам. Чай се... Брат, не. Добре. Да, security. Това се чуди в тази стая. Сега ще гледаме. Security. То аз съм security. Опа. Сега ще гласува за кафевия на бас. Защото кафевия мая гониш и не знам. Blues е imposter can't keep up the pressure. Защо пък? Кой гласувате? Чакайте да видя. Не хода ми. Добре, скип, аз гласувам за скип. Макар че импостери така казват да скипваме. Ама какво се прави? И сохо вижда импостер ми, не знам. Да боди, бла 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 бла. Skip my tasks, I need to do. Аз май ще направих таските моите. Да. Чакаме просто да видим. Да, то е ясно. Ще ми скип, защото никой не подозирам все пак. Това е началото на играта горе-долу. Така. Така, един импостър има сега. Сега тук...
Опа, мене прозените ми се хабят, като гледам това. Защо? Искам ги хабя да видя какво става. Не, няма хора тук. Няма да хора тук. 13, 12, 11, 10. Чакайте, че много изпълня. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега какво правим? Ага. Ами, идвам си на камери да гледам. О, не. Мисля, че човек мисля, че е светло-синя. Не, светло-синя. Ма това защо да... Сега ще помисли, че аз купоня. Защо е затворено, брат? Как се... What the... Брат, май кафевия. Кафевия беше страта. Какво? Last time was funerals, I saw green with her. Ма те има пред мене, май. Моля. Надявам се да говоря за... Целин. Какво? Защо мене, бе? Защо вие ти идиоти? Боже! Те нямат... Но моля! Идиоти. И ужасни идиоти. Боже! Аз какво ще играя с тази игра? Айде... Тъпо малко. Като умреш, са и някакво правиш. Просто обикалям, ще гледам. След някой убива някой, аз ще гледам ето тъмносиния. Не бе, аз мисля, че ето е. Ето е Круз. Сега ще убие тази на бас. Ама не, има хора. Буквално е кафевия. Аз го видях, беше в стаята. Не бе, той тича, как ще го направи това като тича? Не знам всъщност. Той нищо не прави. Той не оправи никакви таскове. Вижте го. Имам чувство, че чак се събера някой човека и да убие някой от тях. Да. Сега преследва оранжевия. Ама че се направи... What? То не би оранжевия да такова. Белия? Но то може да има инженери в тази града. Чакам. Чакай, аз загубих. Е готово. Импостъра.
Кафе ви казвам импостър. Човек, аз като влезнах да репортвам тялото, го видях в стаята беше. И после ме обвини веднага. Мисля, аз даже съм му написал It's brown, нали, че е той. И той ми пише I think it's green. Защо съм аз, брат? Може някой да всъщност да се облякал, нали, като мен, нали, импостерите имат такова. Забравих аз каш. Все едно се промени в мене, обаче не знам аз. Така, обаче тук май има един импостър. Да, тези не го изтаковаха. Виж някакви глупости там, някакви тъпоти. Услуха за белия, който в принцип ми изглеждаше малко със на мене. Suspicious. Не е той. И кой ще е тогава? Той е електрикъл, бе! Винаги ви... Ого, сега ще убие някой на бас. Така като се натрупали ще убият някой. Брат, да клевам се. Не може някой човека не може да направи един таз, бе, брат. Шегуваш ли се? Ти за електрокил от стак мил. Той го прасно щати знаете хора. Пиша някакви глупости, защото не ми се занимава. The light green. Ами, да, най-вероятно е той. Той кафе ви е умрял. Гласуват съм аз, може да някой се направил на мен, обаче... Сем. Не, той просто така че да. Айде гласувайте за някой, че ще е такова. Айде това, ще не гласува. Не е синя. Не е синя, бе, човек. Май не е синя, мисля, че и аз ме счел това. Да, не е той, бе. Светло-зелени, аз съм сигурен. Той жълтия буквално, когато всички направиха таска за електрикъл и той към някакъв психично болен отиде и се мисля, че го прави.
Ама не знам, или лайма, или жълтия. Но аз ако трябва да гласувам, бих гласувал за жълтия. Не знам. Айде бе, пуста, искам вече да спирам да игра. Аз мога да липна, не знам, но... Не знам, ще пече повече точка, къде знам. Да, браво, браво бе хора, бе, браво бе, жълтия, бе, жълтия. Аз съм сигурен, че сега спечелим, защото е жълтия. Ако не е жълтия, не знам. Ще поудея. Не е жълтия. Значи са лайма ще убие оранжевия или черния и ще се купи. Да, брат! Ма знаех си, че е лайма, бе. Знаех си, бе, човек. Аз ще играм, ще не игра, защото не казах 3 игри. Сама това ще ни е третата. Това влизам в някаква и айде, влиза късмет, да ми се падне и постър. Какво ще кажете? Чакайте, че... Айде бе. Добре, в любима ми мап, обаче... Айде бе. Така. Този път моля се да съм друг цвят, че не искам това. Добре, съм обикновен полицай. Добре. Банана, ама не искам да си полицай. Интересно става шапка. Не, няма. Тя ми е по-такава стилна, по-хубава. Капитан на кораб. OMG. Кубанците си. Не казвам го. Така. Гледа си животинчето. Много мръзка, трябва да чакам 10 години. Какво правя? Сега си помисля, че съм хакер. Ужас. Айде бе, ще джурваме, ще ходим и давайте! Аз ще красли лъл, който ми е любимият цвят. Не бе, любимият ми цвят е зелено или лаво е на второ място. Не съм ги спокойно. Просто ми харесват цвете. Така, къв ти Том Холанд, къв Спайдърмен, какви 2,56 евро. Тоест 5 лева. Така. Айко ще кажа, че да почваме. Почвайте! Хора, лайквайте видеото. Миналия път видях, че имам 3 гледания и никой не е лайкнал. Защо? Видеото е хубаво, смисъл, аз играя Roblox, това е доста интересна игра. Като ме гледате, нали, дали ще умра или спечеля, дали съм импостър или какво ме е така. Смисъл, като има гледания, поне да лайкнете, това е достатъчно. Ама също така се абонират към майка. Ай, импостър съм, моля! Брат, направо ще стъкна според това видео, като изиграваш някаква игра, ще ми пусне импостър, аз съм сигурен. Обаче, ако ме пусне импостър, може да го снимам, не знам. Добре. Всеки, който... Брат, защо бе, човек?
Гласувам за жълтия, защото ме дразни. Тия наистина трябва да се махат. Той си лев на играта. Идиот. Какво да кажа? Сега не се правите интересни, ще не става, брат. Няма 5 секунди. Не ви се правите... Хайде да... вече да играем. Така, отиваме и да си направим това. Така, какво е това трак? Не знам. Така, заключих тук. Отворих. Защо не си виждам тасковете вече. Така, отиваме в MedBay. Тук ще направим. Какво чака? Така, сега отиваме в реактор, където е в ляво, мисля, че. Да. Така. Аз имам 2 таска. В това много дълъг таск. Така, сега има още един таск, който е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Значи много мразим. Тия хора просто спамят да убиват, те нямат никаква класа. В смисъл, те въобще не се... това не е качествена игра. Аз искам да си правя тасковете. Игра наистина не е... Не на всеки 5 секунди да викаме emergency бутона, нали? И да... Тук се правя, че мога да говоря испански от Duolingo-то. Така, разкифвам. Така... защо сме толкова малко хора, бе, човек? Така, скипнахме всички. Нали? Да. Мнозинството скипна. Сега отиваме в най-гадното Electrical. В Electrical и в... аз минах през това, що не го такова. Upper Engine. Няма се занимавам с това. Ще си направя тук тасковете, защото трябва... Брат! Много мразя тази тази за това, защото е супер досадно. За някой ще ме репортне на бас и няма да си направя тасковете. Винаги умирам. Ако ще ме репортне, бе, човек. Стига, бе! 3 ли? Ужас. Много тъпо. Мразя просто да... Мрази тази Electrical. Ако съм импостър, нали обичам, но да. Така винаги ме убиват. Сега, следващия рун, който ще играем, ако не се падне импостър, ще ливна и спираме видеото, защото става много дълго. Колко дълго е вече? 45 минути ли, бе? Ужас! Толкова дълго. Така, давайте сега. Добре, супер. Айде, един импостър остава. Аз си отива си правя тасковете тук. Не, тук. Мога да го направя тук. Така.
Правя си аз тасковете. Ще толкова малко хора правят таскове. Така, моля само никой да не... Не. Та игра е против мене. Буквално аз даже си исках изречението. Моля никой да не цъкне шибания emergency бутон. Мана. Защо бе, не. Нещо против банана ли имаш ти, бе? Така. You just don't hear you're dead by the mafia. And safe. Добре. Двамата си, смисъл, се разбират, така че има един импостър, така че по-скоро е жълтия или синия. Аз бих казал, че никой от тях, защото не знам също. Не съм видял, защото те му биха бързичко. Добре, да, и аз между другото ще кажа, че мана, защото нали те го написаха, но иначе аз не знам. Така, сега тук просто трябва да импостър и... Браво, бе, браво, мали, какво са. Супер. Сега, добре, победихме. Така, дори да умре. Сега ще на някаква друга игра. Моля се съм импостър, човек за четвърти път игра. Ако този път не стане импостър, ще е много гадно, защото... Искам да има едно видео, което съм импостър. Миналия път изиграх, мисля, че 2 игри. Сега изиграм 4, така че 6 игри, да не ме пусне импостър, не знам, да по-малко. Така, сега чуя се дали да ливна, ако не съм импостър. Хайде, няма да ливна, обаче ще стане видеото 1 час, аз не знам как ще мога после го такова. Да го кача. Така. Тук нямаме нищо. Отиваме в Electrical. Така. Моля. Стига, бе. Какво? Yellow, I see that. Добре, ако съм първи този. Така, ами нормално хората напускат враг. Ние останахме 9 човека. Вече 8. Защото жълтия си тръгва. Добре, супер. Добре, че... те 3 импоста. Добре, човек, как може да не ми се па... Верно, че съм инженер, бе. Айде, моля се тук да не умра. Моля се. Даже... не, стара се тук. Мислих да вент, за да не ме убият веднага. Добре, вентваме тук. Отивам си да си направя таска и моля ви сега не ме убивайте. Защото шапоуди. Има в главната стая кафетерията. Кафето. Така, къде ми е таска? Да, тук. Ще хвърлим кука. Сега ще имам и в Storage и Admin. Имам таск. Брат, защо? Буквално играта ме мрази. Дайте да влезна. Така, тук swipe card. Да, вижте как си знам. Не че има друг таск тук, който много се използва този с картата. Сега изхвърляме тук пак буклука. Така. И си направихме тасковете. Отбити са 2 ли, бе? Ама ние така, ако вървим, ние ще загубим за. Какви стига? Поне съм жив, нали? Това да си го знаем. Така. Сега. Пик, хауми. Кой го казва това? Добре, този каза, че е жълтия, така че... Така че, каквото кажеш, той гласувам. Не, те са 2 импостъра. Ужас. Каквото каже жълтия, нали, банана. Това гласувам, защото той каза за жълтия и гласувахме за него и се оказа, че е импостър. Така че... Добре, значи, жълтия е клин. Добре, аз си хода с него, защото знам, че е клин, нали?
Добре, така. О, не. Кой гледаш камерите? What? Добре. Така. Той не е. Той тот. Пък за него, какво прави? Добре, какво? Сега оставяме трима. Ако не е той ще убие някой, ще загубим. Супер, спечелихме игра. Ами, добре, доста добре се представихме. Само следващия ми постър, това е почти частта на видеото. GG. Еми да, GG. Не, ще ливна, защото сега докато се напълнят, не ми ще чака. Дали тук ще мога да се джойна? Моля. Не. Не. Чакай. Те играят на друг мап. Така. Ето. Моля те. Добре, супер. Така. Чакай скин. Така. Аз така ще съм си. Така. Айде сега за вече не знам кой път, пети път или шести, да ми даде да съм импостър, да ги убия тия. Айде пускайте вече. Вие колко искате да 20 човека ли? Айде стига. Те май се напълниха вече 15 човека. Не съм сигурен, ма... не съм седен, но да, почти. Правда... Добре, я вълтът ми... Еми... Така е. Тъпи са хората. Аз с прости хора се падам. Се падам ли някой с Shadow Hex и с Бургера, с Алекс, с... кой беше тук? Монстъра. С Фокса. Добре, айде да почваме, защото ми писна. Те ще ливат и ще напускат... Айде, той ще... Черния ще почва ли бе, човек? За каквото е хоскът... добре, най-накрая. Просто като чух това... Айде, съм импостър. Моля! Ти се шегуваш. Това вече обещах, че е последна игра, така че е последна, да знаете. Това аз на кой говоря, като нямам никакви лайкове такова. Ама айде да лайквате видео, да се абонирате, да гледания, да има и такива неща. Добре, супер. Не. Моля се да избягам. Добре! Стига бе! What? Какво? Ами тук... брат. Не, чао. Ами хора, това беше от това видео. И да, айде, чао.